Всеки има своя начин. Спомняш ли си онзи път, когато си мислеше, че не си достатъчно силен, достатъчно гъвкав, достатъчно бърз или достатъчно висок? Или когато за първи път се опита да докоснеш с пръсти земята? Ами онзи път, в който за мили секунди изпусна автобуса. А спомняш ли си, че намери своя начин? Да, своя. Ти си креативният, който се бори с гравитацията, който прескача бариери и полита с мисъл по пътя към прогреса. Дори и сега, когато принудително си бил затворен вкъщи, не си спрял да се движиш. Значи, винаги ще намираш начин да става по твоя начин. Да, твоят. Просто не спирай да се движиш.